Стана ми. Ще стана и пред всичките ще те награбя, чуваш ли? Душичката ще ти извадя, обезумнял. Обсебен съм по тебе, от супер много време ще стана и пред всичките ще те награбя, чуваш ли? Не мога все да те забравя, обезумял, тотално изтрещял. В тая дискотека ще скъсам всяка дреха. С земята, разбираш ли? Значи, от всичките саунд работи, които можеш да пуснеш, знаеш много добре колко много ти са дразня, брат, и в момента го използваш това срещу мене. Не ме карай да полудявам. Лопата, лазиш ме по... Извинявай, ще съм мютна за малко, нали? Такова, да не ти пречасна. Не ме карай да полудявам, защото ме дразниш от ей тука до ей тука, целият ден. Лазиш ми по нервите. Ето така играеш, като на врата на китарата. Не знам. Лопатата ми седи страни. Лопата, къде си? Някой се сега му се обаждам. Да го питам къде е. Направи мамот. Много ти са кефя стела на стримовете. Направи... Сега ще кажа. Защо не се чува по-силно този iPhone? Зелем, демен бака, аномин, готов туричен, верелим, геце оду, как гадим, Роттердам, гезелим. Това, което виждаш. Харесва ли ти това, което виждаш? Притесняваш ме, моля. Имам пудра захар, да. Ай! Фонси! Tu vois! Oh no! Oh no! Oh no! Yeah, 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 yeah! Sì, se ves che vale un tratto mirando te! Излиза пуша по фурна. Стилян, ако ме ядоса още малко и знаеш каква путка майна ще и тъгля на нея. Дай бе, да вратни минем джубек. Nice. Да, Стела, само бира. Верно. Как е вулканизатора? Лопата! Не прекалявай. Бастун.